Здравейте хора, аз съм Беги Прото и при мен е моят приятел Мафиота. Той също има сайт в YouTube, но сега няма да играем игри, аз ще ви демонстрирам нещо с нещо. Има малко цензурни файлчета, ама какво се прави? Като на кефе да гледам. Ето го първото. Животът на Джастин Бибър. Ето го, 3. Надявам се да ви изкефи от този клип, който сега снимам. Джастин Бибър Слайд. Първи сезон. Да избягам. Паднах по коша за да го хванем. Да го пребием. Няма да избягам. Ще избягам от вас, психари. Да се обидим срещу него. Не! Да забравя да заключим. Не мордай! Не моля те! Към прозореца! Попръщи тука! Джастин Бибър, умри! Не, аз, ти! Взех си ножа. На ножка в устата! Не, няма ножка в устата! Бягай! На ти една ножка! И тук бил краят на Джастин Бибър. Следващата анимацийка е ми любимата. Обаче ще прекалено яка за вас. В тази анимация аз направих и... Хеликоптер. Окей, 3, 2, 1. Зомби! Остави го на мен. Отбор, окей. Дабл кил. Мерси, да приберем оръжието, почистихме всичко. Окей, следвай мод. Добре. Зомби! Остави го на мен. Добре. Ти си първи, защото аз имам по-добро оръжие, което е безкрайно. Мерси. Сега какво ще правим? Да се протегнем по прозореца. Добре, аз съм първи. Аз съм втори. Чуваш ли звука от зомбитата? Да извадим оръжията. Окей. Triple kill. Убих 3 зомбита. Да. Са тези зомбита там, бе? Чувам ли? Зомбитата се качват по стените. Бягай! Останахме без оръжие. Човек, някакъв кроубар е тук. Да го вземем. Да, скъпа. Към всички сървайвъри. Ние сме в спасителният мултихеликоптер. Ще ви спуснем въже. Вие се качете, за да ви спасим. Аз съм... Спасихме сървайвърите, казвам. Спасихме сървайвърите. Това беше много яко нещо, което аз направих. Сега ще направя още неща, но искам да видите малка и бърза анимация. 3, 2, 1. Ей, човек, ела виж сега нещо. 3, 2, 1. What? Айде прежубиго и му се изпикай отгоре. Айде изпикай се и го захвърли някъде. Айде служи му трупа някъде. Аз ще избягам сега. Защо бе? Нещо съм празен. Няма да избягам от тук. Айде, върнах се. То го няма. Здравейте, госпожо. Храна. Да. Още храна? Да. Още ли? Не! Към стената! Храна! Не! Беше една анимация, която направих преди много години. Сега една забавна анимация. И с анимация, която още разработвам, и едва началото. Дойте пари! Значи една секс шоколад. Колко се яда го видям. Здравей, скъпи! Ела да ти сложи легурка в пръстец. Окей, скъпа куро. Скъпа. Един час по-късно.
Там този работя по него хора. Сега следващото е М. Любимо. Не ми е любимото, ама пак е аз. 3, 2, 1. Ох, какъв як мач. Някой ми звъня вратата. Ще го прибия, ще ме развали телевизията той. Направо ще му разтурнам по коша това. Здравей, скъпа. Това ти кажа малко. Окей. Съгласен съм. Ти си първа. Мерси. Ти че стай твоя. Мерси. Айде, давай, скъпа. Вади си прачките. Вади ги вече мажна кухена. Господи. Час по-късно. Айде да изгледам. 1 година по-късно. Да изворим бебето! Изворихме бебето, да го сложим в радиото, да се погрижат за него. Да се погрижим, само че да се погрижим за жената. Раната е силно токсична, да сложим връзки и сочини. Много скъпа, ела чакай малко да взема количката. Има количка, ми дах купи подарък. Слагай бебето да го разходя, айде чао скъпа. Сутринта 1 час по-късно. 1 час по-късно. Прощи, не! Хубаво, беби. Значи, бебе, да той, че такова жена ми. И ти, защо си порва? Но ти средно прослави пуша цигара. Ти ми беше много забавна анимация, когато бях малко. Запай, ти нещо много старо и е тъпо. Просто го дам. Човек, явиш това. Yes. Не, значи. Значи, по-добросник. Ти откъсна ръката. Да, това е много кратко и тъпо. Тъпичко. Окей, хора, това беше всичко от мен за сега. Ако искате още смешни типове в спорност, само ведете и да пускам. И това беше всичко от мен. Аз съм bg.proto и премеше мафиота, но той си играеше там. Айде, чао!